Леви шопка назад. Да, пас. Спокойно, центъра своя игра. Добре. Питер! Така, отварай Теди. Гледайте как се пътва. Чудо там е те! Айде, Теди! Айде, подава се с външни! Визай! Асе! Дашке, пари бе! Айде, чопа, помогни! Не бирай, Митко! Ай, Пепи, подкачи там! Кой е Басо? Шут бе, Басо! Шут бе! Шут бе! Ай, Басе! Тук ти! Центъра, Дашка! Край! Кой е Басо? Абе, Пания, Албо! Ей, Басо, Басо, Рита! Иди ли ми, Сашо? Качай! Пепи!
Хайде, Сашки, отзад! Влизай навътре! Добре! Дай, Дани! Слежте, бе! Да, спокойно! Спарите ни навънка! Дай, Любчо! Айде, Сашки! Теди! Теди! Добри навънка да ти я даде! Там си засада, къде? Да, да е шопо.